И здравейте хора, аз съм Таркос БГ и днес ще играем Minecraft Skyblock. Ако ви искате още видеа на Minecraft Skyblock или като цяло на Minecraft, ударете тежко лайк бутона. Ако искате да подкрепите мен и канала, се абонирайте. А сега да започваме. Так като за начало ще ви покажа какво ново имам в къщата. Защото тук, както виждате, направих обзавеждане, сложил съм картини, смених осветлението, тук хращите си сложих, направих си килимче, някаката работа. Като се качим горе, тук на тераската съм се оправил, тук столове имаме да седнем, да пинем с приятели, ако има с кого, ама аз нямам приятели. И нещо много важно се случи. И то е, че Муму умря. Не ме питайте как. Може би вината е моя. Може би без да искаме убих. Но сега, на мястото на Муму, имаме този прекрасен скелет, който много обича да ма цели. Той ще е нашата нова компания. В днешния епизод, както казах, ще влизаме в Недъра. И от тук съм си приготвил нещата. Така и така не знаех какво да я правя тая стая и реших да си тура оборудването тук. А сега нека да се обличаме, да се екипираме и да тръгваме към Недъра. И ето ни екипирани и готови да влизаме в Недъра. А сега, нека да запълваме портала. Оп! И да влизаме да видим какво ще ни предостави нашия хубавичък Недър. И излизаме тука. Какво? Нагоре. Какъв то с Недър, бе? Какъв то с Недър, бе? Аз чеквах да има Недър. То пък в замяна на това има някакъв остров с... Кое има тук? Злато, тухли, лава... За кой ме е часовник? Ай, ще си го пребера. Но... Аз очеквах реално да има Недър. То няма Недър. Нито блезове има... Нито... Абе... Да стига ми пари краката. Нито има блезове, нито има ендърмани. Нито има пиглини, с които трейдвам. То аз май ще трябва да си купа очите, перелите и всичко. Да, ама аз нямам ендърмани. Къде взема очите? Това... Ще поседа тука, да видя дали това ще спалня нещо. Еба стъпнята. Има оцели? Абе, майка ти бе, що ма оцели, бе? Стой си вънка, не ма занимай. Как се иска от мен да отида в Войда? Да го бия? Това е... така и айде бе, отгоре няма ли да туриш? Не можеш ли да туриш? Добре, не можеш да се тури отгоре. Те си падат надолу. Промяна в плана. Явно Недър няма. И аз няма са мятам във Войда да си губя всички неща, за да го убия един Блейз. И така хора, купих си Ендър перли, купих си Блейз родове, защото то Недър няма. Поне Ен да има. И да убия Блейзовете, които се мятат във Войда, където аз няма да съм метна, защото ще умра. И да убия някакви Блейзове, да събера Блейз родове. То аз няма откъде да си взема Ендър перли. То Недър няма. То не знам. Тук се барикадирах, защото почна да става малко опасно навънка и... Нали, предпазни мерки. Даже ги чувам как отвънка кракат тя. Сега набързо ще направя... 4. 4 очи. Грешка. Тук минавам, пускам, така и влизам.
Ало? Ало? Какво е това, Не ми кай, че няма Ендър Дракон. Не. Не. То верно няма. What? Кое има? Ко се очеква се от мен? Как се върна? Баси тъпнята. Това е баси малумщината. За кого ми са тия работи? Ай, чао. Не заслужаваш да живееш. То няма нито недър, нито има енд. Хора, предполагам, че това ще е края на Minecraft Skyblock. Доста тъп край. Лично според мен това е доста тъп и идиотски край. Но това видео все пак ще го кача. Просто така, защото да има поне някакъв край, колкото и да е малумен. Малко се отчаях от това нещо. Толкова много труда вложили, няма накрая какво. Такова е. Ай, хора, чуваме се. Чао!